Значи, аз този апартамент съм го правил преди 5 години. Абсолютно всичко ми е ясно. Мазилки, шпакловки, плочки, фуги, всичко съм правил. Затова молбата ми е сега, ако може без вашите схеми, планове, да го правим набързо и да не се занимаваме. Споко, вече всичко сме качили в интернет, в trello.com, документация, снимки и прочее. Trello.com, какво е това? Ще ти обясня, ще ти покажа. Trello.com е един вебсайт, Project Management инструмент, в който ние качваме какви дейности са се случили, какви дейности трябва да се случат, Супер. маркираме тези, които са приключени, качваме снимки, няколко пъти седмично се случва това. Според мен е доста удобно за клиентите. Дава спокойствие, не е необходимо всеки ден да се минава през обекта и така нататък. Приятно е. Това звучи супер, ама нещо кафенце, масажче, няма ли да ми направи това път? Чак кафе не, но ти помага всичко да бъде на време, да нямаш нужда втори път да викаш майстори и така нататък. Абе, добре звучи. Това май ще е първия ремонт, де че ми върви горе-долу по план. Това е целта.